Свидетелства към църквата от Елън Уайт. Трети том. Глава 16. Опасността от похвали. Показано ми бе, че трябва да се проявява голямо внимание, дори когато е необходимо да се помага на хората, да не би да започнат да се уповават на собствения си ум и да изговарят думи на похвала към личности или да издигат способностите на някой Христов служител. В Божия ден мнозина ще бъдат претеглени на везните и ще бъдат намерени за недостатъчни поради гордостта си. Желая да предупредя моите братя и сестри никога да не хвалят хора поради тяхните способности, тъй като те не могат да го понесат. Личното аз се възгордява лесно и в резултат човек може да загуби равновесие. Отново казвам на моите брати и сестри, ако искате душите ви да са невинни за кръвта на някой човек, никога не ласкайте и не възхвалявайте усилията на смъртни хора, защото това може да е гибелно за тях. Опасно е с думи и дела да възвеличаваме братя или сестри, колкото и смирено да е поведението им. Ако наистина са кротки и смирени по дух, което Бог цени най-високо, помогнете им да запазят тези свои качества. Това не трябва да става чрез порицание, нито чрез пренебрегване на истинските думи на благодарност. Малцина са тези, които могат да понесат похвалите, без да бъдат ощетени. Някои способни служители, които сега проповядват настоящата истина, обичат одобрението. Аплодисментите ги стимулират така, както чашата вино алкохолика. Поставете ги в малки църкви, където няма особени вълнения или решително противопоставяне, и те ще загубят интереса и усърдието си и ще станат толкова флегматични в работата, колкото е алкохоликът, когато го лишат от чашката. Тези хора няма да станат истински Божии служители, докато не се научат да работят без вълнението от аплодисментите.